който още с дебютната си книга влезе в топ 20 по продажби в световната търговска платформа Amazon. При мен е авторът на книгата «Ако срещнеш Буда, убий го» Илиян Кузманов. Добър вечер, господин Кузманов. Добре дошъл. Благодаря. Първо да ми кажете с какво се занимавате вие, каква е вашата лична житейска история? Писането ми е хоби. По принцип се занимавам с бизнес, имам бизнес в Лондон, от доста време съм в чужбина, бих казал почти от 20 години. На колко години сте сега? Сега съм на 42, от студентската скамейка заминах за Канада. Завършвах право, даже ми остана още един държавен изпит да си взимам. И така, бях 7 или 8 години в Канада, там също учих история и икономика. След това заминах за Лондон, уж за малко, за няколко месеца, оказа се доста по-дълго. Започнах един бизнес, който се получи нещо успешно. След това имах един втори, който беше така доста, достави ми от огромно удоволствие. Имах едно кафе, ако се сещате, с книги беше, правихме едни неща с бездомни хора, продавахме им картините на стената, вътре беше, имаше над 3000 книги в самото кафе. Отделно от това, местната общност, правихме безплатни курсове, отвън имаше пред кафето. Говорите за Лондон? За Лондон, да. Мястото беше социално, като едно социално предприятие, един клуб. Културен хъб, миниатюрен. Бях го избрали за най-добро място в Лондон и за едно от последните останали с душа в Англия. Така че мога да кажа, нали, че това ми е едно от най-успешните неща, които съм правил до този момент. А сега какво става с това кафене? Това кафене, след като се върнах в България, имаше така доста перипети, загуби го кафето. Доста криминална история. Мисля, че е тема за едно друго предаване, което можем да направим. Но кафето го загубих. Не, нямам го вече, но аз не бих не го нарекал и кафе. Но ако трябва да говоря, например, кой ми е бил най-големият успех, може би ще кажа, че е кафето. А сега, след като се върнахте в България? След като се върнах в България, аз по принцип даже не съм искал да се връщам в България. Имах една дълга резервация в Индонезия, Филипините, ако трябва да бъде точен. Минавах през България, останах за малко. Това малко се оказа малко по-дълго и така. Всичките неща, които правя в България, защото книгата, де-факто писането ми е нещо много в страни. В България така, нещата, които му оставиха тук, се опитвам по някакъв начин да им дам гласност и да направя така, че други хора, които се връщат и остават в България, да не се сблъскват с нещата, които се сблъсках аз. Какъв е вашия начин? Как се опитвате да го направите това? Първо направих едно подобно място, като това в Лондон. Го направих в Пазарджик, място, в което да се получи... Защо в Пазарджик? Защото останах в Пазарджик. Това е родния ви град? Да, това е родния ми град. По принцип бих казал, че съм от Калугерово. Определям се, че съм от Калугерово, въпреки че съм роден в Пазарджик и родителите ми са от Пазарджик. Родителите ми са от Калугерово. Да. Всичко свързано ми е с Калугерово. Това е едно село до Пазарджик. Знам, той е, както минава по магистралата, има големи табели Калугерово-Динката. Да, такива огромни табели, които човек си вижда, тук сигурно е нещо важно. Същото място. И така, заради това оставането ми беше в Пазарджик и така се получиха един такъв каламбур от неща, от събития. Такива, и се опитахте да пренесете, така да се каже, това, опита си, това което може. Лондонското да дойде тук в Пазарджик. Получи ли се на местна почва? Не бих казал, че се получи. Въпреки, че мястото много повече ми харесва от това, което направих в Лондон, от гледна точка на чисто визуално. Той е в самия център на Пазарджик. Отвън има под едно много красиво дърво. Сложили сме един такъв малък иконостас под самото дърво. Самото място е вътре с много книги, доста изкуство има вътре. Опитах се да работя с... да има неща с различни общности, с различни хора, с деца. В интерес на истината се опитах да предам това, което съм правил в Лондон и по този начин с опита, който имах отвънка, да го пренеса по някакъв начин, да се пребора с проблемите, които смисъл съм срещнал в България. Защо не се получава тук? Може би... Пазарджик е по-малък град, по-провинциален град. В смисъл, такива неща изглеждат доста странни в очите на хората. Още повече, сега, първия въпрос е сега какво прави той, какво прави в центъра на Пазарджик, какви са тия странни неща. Има които... някаква мнителност прямо вас, огромна, така ли? Огромна, бих казал. От страна на хората, като случване на нещо в Пазарджик и случване на някакъв човек, идва и започва да прави нещо е така. Просто... започва да ги прави нещата. Всякакви неща, в смисъл, наслушах се на какви ли не истории. В действителност, причината да остана там, да го направя, това е просто едни лични неща, които на мен са ми се случили. Аз съм се опитал по някакъв начин да направя така, че да не се случват на други хора. Имате емоционални причини да го направите това нещо. Да, имам емоционални причини. Как стигнахте до идеята да напишете книга? Все пак, нали, човек взима това решение по някаква причина.
нещо му се случва или нещо му подсказва, че той може би могъл да напише нещо. Нещо го провокира. Какво ви провокира вас? Интересна истината, книгата беше един дълъг процес на писане. Не е било нещо, което съм седнал и съм решил, че ще пиша. Все пак от някъде е тръгнало. Да, беше преди доста време, преди да дойда в България. Бях в Тайланд, на границата между Тайланд и Малайзия. Едно много прекрасно място, много хубаво. В много хубава компания бях влюбен, всичко ми беше много хубаво около мен. И аз по принцип пиша, когато съм щастлив. Иначе, като съм ядосан, разбирам, че ми се получава журналистика. В смисъл, пиша някакви други неща последната една година. Така че, щастието ми носи да пиша книги, а когато съм ядосан, пиша журналистика. Може ли да покажем вашата книга на нашите зрители? Благодаря. If you meet Buddha, kill him. На английски ли сте я написали или на български? На български и на английски. От Коледа книгата я подарих на българската публика. Книгата е безплатно, може да се чете онлайн и може да се сваля онлайн. В общи линии нещата, които правя в България, са... Това е социален бизнес. Така че дори с книгата се опитах да демонстрирам какво означава социалния бизнес като цяло. Дори самата книга, започвайки с самата история от момента, в който тя беше завършена вече, това беше пролетта. От едни дълги 9 или 10 месеца ние правихме различни неща с самата книга. С един японски театър правихме една изложба в Пазарджик, едно състезание по художествена гимнастика. Книгата беше генерален спонсор и даде доста награди. Самата книга още преди да е излезнала дори от печат. А каква е темата на книгата? Книгата е нещо много лично. В смисъл, някои хора определят като някаква изповед. Аз също бих казал, може би, че се е получила изповед. Въпреки че втората част на книгата е едно типично, бих го нарекал индийска драхма. В смисъл, това е едно нещо, което или като зен-будистското рисуване. Вътре има една зен-будистка художничка, е направила 40 илюстрации за книгата. Запознахме с нея в Ченг Май. И това е нещо, което ти го изкарваш и вече след като си го изкарал, ти виждаш някакви форми и започваш да добавяш някакви елементи по това, което си изкарал. Може би по този начин ми се получи и цялата книга, не само втората част. Защото за мен писането е просто да изкарам нещо от себе си, след това сядам и правя два пъти, три пъти или четири пъти минавам през целият текст. Но аз линиите вече съм ги начертал по някакъв начин. Това е чисто емоционалното изкарване на нещата. Въпреки че първата част на книгата съм се опитал аз дори за самия себе си да си отговоря на някакви въпроси, да си ги отговоря по някакъв по-систематизиран начин и може би тук е момента на изповедта, защото аз съм бил пътувал към самия себе си. В смисъл, дори пътешествието, което е написано отпред, е пътешествие навътре. В смисъл, не пътешествие навън. Повлиян сте от идеите на изтока, доколкото разбирам? Определено в книгата съм използвал повествованието от изтока. Да, използвал съм и будизма страшно много. Споменах, че в Канада съм учил история. Даже имаше един такъв момент, в който бях почти на път да направя докторантура по история на религиите, така че имам и чисто професионален поглед върху това, което съм писал вътре. Знаете ли, че имат книга със същото заглавие? Аз днеска се порових в това и намерих една книга, може да я покаже нашия режисьор. If you meet Buddha on the road, kill him, от някой си Шелдън Коп от 72-а година. Те са няколко книги, между другото, такива. Няколко книги са такива. Това не ви ли притеснява, че същото заглавие? Аз даже беше някой ми изпращал от някакво издателство в България, ми бяха изпращали книгата. Аз пък след това си направих труда да проверя в Амазон колко книги има с kill. Да. С уби, мисля, че са над 4000. Сигурно, да. Това е свещен текст. Какъв е лафа, да, ако срещнеш Буда? Това е свещен текст от будизма. Това означава, че не винаги това, което ти се казва, ти трябва да го направиш. Това означава, това е един момент, в който учителя се обръща към ученика. Между другото, това го използвам, аз не съм сигурен, това е същото да обвиним и Куентин Тарантино в плагиатство, защото той започва Kill Bill със същата фраза. В смисъл, самия Kill Bill е убий Буда. В смисъл, само че той го е нарекал убий Бил, защото Буда може да бъде всеки един от нас. Филма започва, в смисъл, в началото, даже и с фразата. Той, между другото, мога да кажа, че съм и повлиян и аз и от него. А защо разпространявате безплатно? Каква е идеята? За социалния бизнес. В крайна сметка, ние показваме, че когато правиш нещо и когато си изкарал, в смисъл, не винаги ти не можем да взимаме от всякъде. В смисъл, трябва да връщаме обратно. Имаме го тоя момент, в който. Знаете ли какво аз съм се замислил, какво означава да си писател в България? Защото аз не съм бил притиснат от чисто икономически
Да, правил съм си го за кеф. В смисъл, всичките неща, които съм правил, за мен са били удоволствие. В крайна сметка, ние с книгата даже бяхме подарили една професионална кафе машина на Бърза помощ Пазарджик. Кафе машината на стойност някъде около 5000 лева. Преди да излезнем от печатница. Просто познавам шефа на Бърза помощ в Пазарджик и решихме така да направим нещо готино. И разпънахме ни голям транспарант на Кил Буда. Беше много готино с целия персонал на Бърза помощ. Книгата, когато излезна от печат, бяхме изпринтирали 2000 копия и тръгнахме едно балканско книжно рок турне. В смисъл, аз бях на рок турне. В смисъл, значи, много ми е харесвала самата идея да отидеш някъде, без да си подготвен, без да имаш... бяхме в Скопие, в Белград, в Букуреш, в Турция, в Истанбул и насякъде просто отивахме и на място. Рок в смисъл, тръгваш по пътя и както го... каквото се получи. Буквалния смисъл на думата. На някакви такива места, които в Истанбул, например, бяхме при един от най-известните художници на Истанбул. Той ни беше домакин. Супер случайно. В един съседен университет там трябваше да е представянето на книгата, но попаднахме на него. И нещата се получиха при него. В Белград бяхме в една от най-готините книжарници на Белград. Беше цялата будистка общност, президента на Балканската будистка общност, нещо такова беше там. На следващия ден го направихме представянето. Беше невероятно. Те имаме един час каст с тях, записаха. Беше нещо супер. Просто имахме 5 минути разговор, след това бяхме в магазина за бира и за чипс и на следващия ден правихме представяне супер импровизирано, с много въпроси и с много разговор. Това е рок турнето. Даже между другото бих искал да спомена, във Варна ще правим нещо подобно, в един нощен клуб и се получава, в смисъл, право в най-шантавия рок-качински вариант, в смисъл, просто се събираме на едно място, доколкото знам, вече имаме над 200 човека, той е азиатски, едно варете и ще го направим нещо много шантаво. В смисъл, нещо, което не е правилно. Опитвам с всякакви хора. Това, което беше в балканските страни, бяха само млади хора. Много млади хора. Хубавото е, че на книгата, че изпечатихме на английски, че можехме да намерим всеки общ език. В смисъл, имахме без значение, говорихме си, английски ни беше пресечената точка. И много разговори, просто купон. Буквално смисъл. Четах някъде, че... това вярно ли е? В някакво списание филм Дейли ви е обявил за в топ 10 на най-сексапилните писатели на 2021 година. Да, имаше нещо. Сега, извинете, аз нямам усет за мъжкия сексапил, може и да е така, нали? Но не ми се струвате, брат, питате. Извинете, да ви кажа. Аз го обяснявам, че по принцип писателите сме някакви едни такива много грозни хора. И, рядко има красиви писатели. Рядко има красиви писатели и са ми виждали снимките преди пандемията, най-вероятно, смисъл, бях използвали стари снимки. Стара слава лежите. Да, смисъл, да, сега покри тази пандемия. Даже сега, между другото, така калсация ме накара да ходя на фитнес. Мисля, започнах на фитнес да се върна в... мотивиран сте. Просто ме... Благодаря ви за това интервю. Желая ви успех. Иллиан Кузманов.